какво? Бая беше изпраскан тук. А това отдолу е друг кит алуминиев. Да. Аз съм го изправил с спотера, чуках го първо отдолу, през помпата, колкото може го изправи. После финно го с спотера го изкарах. И вече отдолу металния кит за метал. А това се слага в какъв случай, когато директно имаш метала, нямаш боя? Да. Само можеш на друго и върху боя, ако искаш да държи. Да, е най-здрав. Да ни изпръхне след една година. Върху гол метал става брутално. Можеш да направиш резба на него и да завиеш болта. Само ето върха беше метален. Няма неговите редовно бяха... Поне върха е търкал. И свършва, китосва, прави така и прави така. И като върви панталоните са бронирани. Страшен. А я кажи малко за този двигател. Този двигател? Какво си замислил? На моята дайничка. Дайна? Замислил съм нещо много красиво. Ще имаш още една жена, така ли? Да. Дайна. Ето я. My precious. Ще стане страхотен. Черно и червено. Запушил си го от всякъде, всички дутки. Да. Всичко е запушено, мъркучите са прекарани един друг, да ни влизат. Понеже е пълен с масло. Всички отвори са запушени. От Джумбо. 2,50. А това за тази ли работа по принцип е създадено или за нещо друго? За бутилки. А, да. Само че... Ние сме в България и знаем кое как се прави. Ето. В Джумбо има всичко. Айде да не правим реклама, но... Трябва да е така. Това предница за Харлито? Различна е. А къде е семринга отгоре? Няма. Тук ли? Да. Ето вътре. Тя е по-специална някаква. Да. Нямам идея. Това е за бележчицата, момчето го дразним това, не може. Вика не, аз направо ужас. Какви сте перфекционисти, бе? Браво. Чисто ново Peugeot. Сив мат. Ледове. Алкохол. Да го напием този мотор сега. Може да повреди сега този алкохол Не. Това е боята. за обезмаслява.